Здравейте, вие сте с Hot Health препоръчва. Днес в рубриката ще ви представим ползите от водородната вода. До мен в студиото е Мартин Иванов, управител и собственик на H2 Medical. Здравейте! Здравейте! Добре дошли при нас в Hot Health. Нека първо уточним какво представлява H2 Medical. Компания специализирана... Това е компания, която се занимава с разпространението на уреди за вода и по-специално медицински уреди, които обогатяват водата с водороден газ. И също така инхалатори за водород. Последните години така доста стана популярна така наречената водородна вода. Това е вода, която е обогатена с водород. Няколко думи специално за водата. Нека само да кажем, тъй като казахте уреди, това, което ни носите, една бутилка. Тя това ли представлява? Да, това е един от преносимите модели на нашата марка. Портфолиото ни е така доста по-широко на столни модели, но тази бутилка е в момента най-търсеният наш продукт от преносимата гама уреди. Може да я пусна, докато си говорим. Да, нека да я пуснем и ще ни кажете какво точно е действието на бутилката. Тя изглежда като обикновена бутилка, същия размер. В основата на бутилката има генератор, който обогатява водата с водороден газ. Ползва малко по-специална електролиза. Прави разпад на водните молекули, при което с просто око виждаме облака водороден газ, мехурчета, който излиза от генератора и насища водата. Казвам по-специална електролиза, понеже има една специална ионно обменна мембрана, която изолира кислорода и озона, които се отделят при разпада на H2O, отделя ги надолу в един порт в основата на бутилката, така че да не се приемат с водата. Водата трябва да е наситена само с водороден газ. Добре, да започнем сега от начало за водородната вода. Казахте, в последните години се говори за нея, но защо тя е полезна за здравето? Най-общо ще се опитам да кажа максимално кратко. Медицинските изследвания и практика през последните 15-16 години, откакто се използва водорода в медицината, показва, че има много силно противовъзпалително действие. Това е най-силният антиоксидант, познат на науката. В същото време е много малък. Прониква абсолютно навсякъде в нашия организъм, чрез кръвния поток и лимфата. Влиза, преминава безпроблемно кръвно-мозъчната бариера, повлиява възпаление както в мозъчната кора, в кости, стави, всички органи на нашето тяло. И благодарение на това силно противовъзпалително действие, така се наложи като по официални медицински публични данни, като терапевтично средство при 200 вида патологии. Може да се използва при много заболявания. Най-големите успехи, които са регистрирани, това са в увреждане на централна нервна система, заболявания като Алцхаймер, Паркинсон, деменция и също така в онкологичните. Искате да кажете, че освен за превенция, терапевтично свойство означава по някакъв начин помага и лечение на такъв тип заболяване? Да, ползва се и като лечение, и като съпровождаща терапия. Може да бъде естествено само като превенция и лечение. Не е нужно човек да има някакво заболяване, за да пие такава вода. За тези 4 години вече хиляди хора в България ползват наши уреди, а пък конкуренцията е голяма, така че предполагам, че доста вече е популярна употребата на такъв тип бутилки и уреди за домашна употреба. Вие до някъде отговорихте при кои заболявания се използва водорода, но кои са методите за прилагане на водорода в медицината? В медицината водорода прилагат по три начина. Приема се разтворен във вода. Това е единият метод, да го приемеш разтворен във водата, чрез така наречената водородна вода. Другият е естествено инхалирането на този газ. И третият метод е вливане на физиологичен разтвор, който е обогатен с водороден газ, с определени машини и оборудване. Това са трите метода. Знам, че се разработват и капки за очи, но за сега няма такъв продукт на пазара. Колко е важна машината, благодарение на която си доставяме такъв тип водородна вода? И с какво вашите се отличават от останалите на пазара? Важни са от гледна точка на безопасност. Отначало, като споменахме за това, че е по-специална електролиза, има по-стари модели, по-евтини модели, които ползват обикновена права електролиза, където целият газ, който се отделя при разпада на H2O, т.е. и водорода, и кислорода,
и има и озон, който се генерира. Всичко попада във водата и човек го пие. Това са стари и бутилки, които, и уреди, които трябва да се махнат въобще от пазара. В случая ние разпространяваме последно поколение уреди, които изолират озона и кислорода, така че водата да е наситена само с водороден газ, да приема човек само полезното за здравето, без това, което вреди, защото озона е канцерогенен при вътрешен прием. В медицината го използват само външно, при кожни заболявания. А какво отличава нашите уреди? Това е производителността. Специализирани сме да търсим уреди с най-висока производителност на водороден газ във вода и инхалатори също така. В случая това е уред, който обогатява под налягане. Когато водата е поставена под налягане за по-голям период от време, концентрацията може да се повиши няколко пъти над нормата. Кои са новите уреди, които предлага вашата компания H2 Medical? Новите уреди са ориентирани вече към лечебните здравните заведения, тъй като в първите години основно клиенти ни бяха, нали, крайен потребител. Започнаха много лекари да ни се обаждат и да ни питат за инхалатори, и то инхалатори, които да могат да инхалират няколко души едновременно, няколко пациенти едновременно. Преди няколко месеца започнахме да внасяме инхалатори, които са с доста голям капацитет на производство на водороден газ в минута. Най-общо ще кажа, че в България вече има, в големите градове има доста кабинети и медицински центрове, където правят водородна терапия, оборудвани с инхалатори. Във Варна са 5, тук в София мисля, че са около 5-6, не знам за останалите градове в страната. Тези кабинети са оборудвани с инхалатори, които имат дебит 450 мл. Газ в минута. Това има капацитета. Инхалаторите, които внесохме, са с производителност от 450 до 4200 мл. Газ в минута, като потока може да се регулира. Тоест, терапевтичният ефект може да бъде в пъти по-голям. И също така се вслушахме в това, което търсят лекарите, които ни се обаждат. Всички наши инхалатори, които са в уебсайта, могат да се ползват от няколко пациенти едновременно. Могат двама души да инхалират едновременно. Вие казахте, вслушваме се в това, което лекарите искат от нас. Да. По какъв начин за тях ще е по-удобно. А каква е обратната връзка от потребителите на компанията през последните 4 години? В случая, когато уредът се изгаси, водата е готова за консумиране. Да, може директно да се пие от бутилката. Може ли човек да пие само такава вода? Има ли някакви странични ефекти, да кажем? Променя ли се вкуса на водата? Също друго да. Важно. От медицинска гледна точка водородният газ няма противопоказания, няма странични ефекти, не се натрупва в организма. Ненужното за нас ние го издишаме. Така че човек може изцяло да пие такава вода вместо обикновена. И пак повтарям, не е нужно да има някакво заболяване. С превенция и с цел профилактика е силно препоръчително употребата на такава вода. Може да се приема както от бебета, от новородени, така и от хора, които са на системна медикаментозна терапия, т.е. с влошено здраве. А може ли да се приема и такава вода, и минерална, трапезна? Може, да. Може. И всъщност можете да сипвате в тези уреди, може да сипвате всичките бутилирани изворни трапезни води, пречистена чешмяна вода, която е минала през филтърна кана или някаква друга пречистваща система. Препоръчва се да се избягва минералната, тъй като минералните соли във водата много бързо запушват клетките на тези уреди, така че просто минералната трябва да се избягва. Мисля, че уредът изгасна, да, значи водата вече е готова за консумация. Добре, накрая не отговорихте само, променя ли се вкусът на водата? Не, няма промяна в вкуса на водата. Водородният газ няма вкус, няма мирис и няма цвят. Така че няма газираност, както да речем при газираните напитки, които са с въглероден диоксид, които са обогатени. Тук няма газираност. Специфичното е, че водородният газ се изпарява постепенно в рамките на няколко часа. Тоест трябва да, когато направите водата, да изпиете и после да си направите друга вода. Това е важно. Значи в рамките на няколко часа все пак да се консумираме водата, след което да направим много. Много ви благодаря за полезната информация за това какво означава водородната вода и колко полезна е тя, какви свойства има, включително и в болници, както казах. Да, да.
Много ви благодаря. Мартин Иванов, правител и собственик на H2 Medical, беше гост в рубриката Code Health препоръчва. Останете с програмата на Code Health. Довиждане!